Как върви гласуването в страната? Има ли вече регистрирани първи нарушения? Това ще ни каже сега Ева Костова, която е нашия човек в Централната избирателна комисия. Ева, здравей! Здравей, Марина. Всички секции към този момент вече са отворили врати. Поне това е информацията, с която до този момент разполагат от Централната избирателна комисия. Преди броени минути завърши и първото им за деня заседание. Започнаха тук в ЦИК да пристигат вече и първите сигнали и жалби за нарушения, като незначителни ги определиха от комисията. Като пример можем да дадем един от общинските кметове, който в своята фейсбук страница е агитирал за себе си, като се е похвалил с ремонтите, които е извършвал. Други агитация в социалните мрежи също беше спомената. Недобри условия на труд за членове на секционни избирателни комисии бяха част от другите сигнали, както и желание на някои от тях да бъдат заменени. Всичко това беше разгледано. Оставаме тук в очакване на данни за първата избирателна активност, нещо, което ще следим днес с особен интерес. Ева Костова, благодаря ти. Данните за първата избирателна активност ще следим и ние тук в студиото. Имаме представители и на Тренд, и на Галъп, които обещаха буквално след минути да дойдете да ни кажат колко хора са гласували. Ще направим и сравнение как е било на предишните местни избори, за да се опитаме дори в този ранен час да очертаем някаква тенденция. Но преди това...